Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на Марина група Добруджа за днес, 12 май. По повод недоволството на родители на деца в детските градини, породено от наредбата на община Добрич за приема и графика на градините в летните месеци, кметът Йордан Йорданов и заместник кмета доктор Емилия Баева свикаха разяснителен брифинг. Доктор Баева неколкократно повтори, че няма да остане неприето дете в детските градини през лятото. В края на месеца ще бъде публикуван и графика на работа на заведенията, за да се знае кое дете къде ще бъде. Ще се наложат размествания, но те са само за да се направят летните ремонти в детските градини, обясни доктор Баева. Аз наистина се опитвам да си обясня защо се получи целият този коментар, цялото това напрежение излишно. То се получи, то така беше и минало. Графика още не е направен. Ние не сме направили графика и не сме казали коя градина през кой месец ще работи. Тоест в момента ние правим едно предварително проучване. Предварителни проучвания правим винаги, когато има ваканция, винаги, когато има продължителен такъв летен период. Винаги е правено през последните години. Детските градини през последните години никога не са били затварени. Годините назад са били затварени наистина от 1 юни до юни, юли и август. Ние го заявихме още в началото на мандата, че няма да затваряме детските градини, но те ще имат един период, в който няма как да не бъдат, да не работят, т.е. тя не се затваря за лятото, а практически не работи, да използвам думата затваря, заради профилактика, заради ремонт и дори да си ползва персонал отпуск. Защото ние сме задължени да направим това. Кметът Йордан Йорданов призова за повече активност при обсъждането на общинските наредби. Помоли също родителите, а и всички да питат, за да им бъде разяснявано. Искаме още веднъж да кажем, и много правилно, питайте. Преди не е било възможно, то сега е. Затова се задавайте въпросите по различни канали. Включително моята официална страница, включително доктор Баева. Това, че имаме приемни дни, не означава, че не приемаме хора извън тези приемни дни. Нека да го заявим още веднъж и много ясно. Това, че пише в сайта на общината или долу на таблото, че имаме определени приемни дни, не значи, че ние не отказваме и връщаме хората, които имат въпроси, проблеми и не се опитваме да ги разрешим. Наясно сме, че проблемите са много и работим по много флангове. Именно заради това искаме всяко едно нещо да бъде разяснявано, да бъде разяснявано по правилния начин. С тържествено събрание и концерт, учители и ученици от езикова гимназия Гео Милев отбелязаха днес своя патронен празник. Тази година предложенията на учителския съвет на учебното заведение за носители на стипендията Йордан Парушев са за Александър Игнатов и Мартин Димитров. Стипендията се връчва за отличен успех и високи постижения в различни области на науката, изкуството и спорта. Предстои техните кандидатури да бъдат одобрени от Общинския съвет на Добрич. По време на празника бяха наградени всички ученици, спечелили престижни награди от различни конкурси, състезания и олимпиади. Горда съм, че нашата гимназия носи неговото име и вече 46 години съхранява жива традицията на тези прекрасни геомилеви празници, най-ярка изява на младежкия талант и новаторски дух. Бъдете търпеливи, спокойни и ще постигнете целите си. Вярвайте на вашите учители и родители. Поздравявам ви с геомилевските празници още веднъж и искам да връча един скромен букет на госпожа Иванова. Затова това е, може би, една своеобразна картина за това какво сте вие, вашето училище. Прекрасно, като букет и благодарение на вашите учители, вие ще вървите напред. Поздравления още веднъж. Животът е интересен, светът е шарен и чудесен. Вижте го и следвайте го. Защото, както е казал Марк Твен, след 20 години ще бъдете по-разочаровани от нещата, които не сте направили, спрямо тези неща, които сте направили. Затова напуснете тихото пристанище, яхнете вятъра, мечтайте, изследвайте, открийте.
Учебно занятие за действия при земетресение, пожари и евакуация на целия личен състав се проведе днес в училище Димитър Талев. Участие в него взеха и екипи на Българския червен кръст. Точно в 13.45 бе даден предупредителен сигнал, а минути по-късно и втори такъв, след който започна евакуация на учениците. По време на разигралата се кризисна ситуация на няколко ученика бе оказана до лекарска помощ, а на други психологична. Идеята на това е едно регулярно такова демонстрационно занятие, което се прави два пъти годишно. Все пак в това училище се обучават 800 ученика. Молим се никога да не им се наложи в реална ситуация да се справят, но е добре да бъдат подготвени и да знаят, че в този живот кризисните ситуации са непредсказуеми и трябва да имат нагласа и готовност за реакция. Нашата цел като съорганизатори и участници в това мероприятие днес е да можем да покажем на децата в тази възраст ученическа, че при всички такива ситуации и събития те биха могли сами да си помогнат, да помогнат на своите си другарчета и по този начин постепенно да изградим от тях навици. 45 години от своето създаване отбеляза тази година колеж Добрич към Шуменския университет. Това е едно от най-старите учебни заведения след средно образование в Добрич, подготвящо детски и начални учители, а вече и педагози по други специалности, отбеляза асистент Камелия Койчева. Една успешна академична година, в която се очаква да завършат 100 магистри и 150 бакалаври, изпраща екипа на колежа. В своя разгар е и кандидат студентската кампания. Знаете, че в цялата страна се провеждат предварителни приемни изпити и в нашия колеж те са факт. Едната дата, която към момента предстои, е 13 май 2017, това е в събота, а другата е 10 юни 2017 година, също предполагаме в събота. Това са предварителните възможности, които са осигурени за хора, завършили преди години или поне преди година своето образование, могат да положат тестове по определени предмети и да кандидатстват за специалностите, ако имат матура с матура, ако искат с кандидат студентски изпит. Специалностите в нашия колеж са известни, защото то е, може би, най-старото учебно заведение след средно образование за град Добрич. Тази година се навършва 45 години от създаването на Института за детски и начални учители. И специалностите, които са доаяни в областта, са предучилищна педагогика и английски език, начална училищна педагогика и английски език, начална училищна педагогика и информационни технологии, начална училищна педагогика и английски, казахме, информационни технологии и информатика и съответно растителна защита. 25 колектива ще вземат участие в 5-я национален фолклорен фестивал Събрали ми се наиграли в Добруджа, който ще се проведе утре в Летния театър на Добрич. Събитието се организира от Сдружение Пъстър хоровод, Младежкия център и Община Добрич, като преминава под патронажа на кмета Йордан Йорданов. Участие в фестивала ще вземат 10 детски колектива и 15 клуба за народни танци. По традиция, преди началото на фестивала, което е в 10 часа, участниците ще дефилират през центъра на града. Фолклорните клубове ще премерят сили в три кръга. Първият включва представяне на автентични хора от различни фолклорни области. Вторият – хореографски разработки по автентични хора, а третата част е надиграване по двойки. Хандбалистите на Добруджа гостуват утре във Варна на Локомотив в първи матч от финалните плей-офи за определяне на шампиона на България. Варненци и добричли завършиха редовния шампионат съответно на първо и второ място. Това класиране дава домакинско предимство на Локомотив, който не допусна нито една загуба през цялата състезателна година. Утре от 16 часа в спортна зала Владислав Локомотив и Добруджа ще изиграят първата среща от предвидените три, като за спечелване на титлата са необходими две победи. Реваншът е на 20 май в зала Русалка в Добрич, а евентуален трети матч ще се изиграе на 27 май отново във Варна. Също утре от 17 часа футболният тим на Добруджа посреща на стадион Дружба лидера във временното класиране Черноморец Балчик. Преследващия го за промоция в Б-група отбор от Добрич е в серия от 10 победи без допуснат гол във вратата си от 15-я кръг, когато също на стадион Дружба завърши наравно 1-1 с Черноморец Балчик. Под въпрос за жълто-зелените за утрешния матч единствено халфът Емил Илиев, който заради контузия в глезена пропусна последните матчове.
Утре преди пладне ще е предимно слънчево, а след обед ще се развие купесто дъждовна облачност и на места ще превали и прегърми. Ще духа слаб южен вятър, който по-късно ще се усили и ще се ориентира от запад. Минимална температура за Добрич 12 градуса, максимална 28.